най-забавното, което се сещам, това трябва да е нашия тимбилдинг на нашия випуск. Тимбилдингът е едно събитие, което се случва в първите няколко дни след влизането в софта ни. За всеки випуск има нов тимбилдинг и да, това беше най-забавното, защото по някаква ирония на съдбата се бяхме паднали 13 момчета в един екип и упражненията просто между 13 момчета бяха супер забавни. Примерно имаше едно упражнение с едни обръчи, при които трябваше да минем всички през тях, пък имахме един колега, който сам не се побираше по обръчите. Имаше и други много забавни упражнения, които бяха наистина доста причиха на пародия за нашия екип и наистина се смяхме до сълзи, така че да, има и забавни неща в софту и не е само учене, нали? Ами, това беше доста фрапантен случай, в смисъл аз бях асистент на Basics, както принципно съм. И дойде едно момче при мен, младо беше, бих казал на 9-10 години. Нали, не знам смисъл това доказва, че в нашия университет има хора на всякаква възраст и той явно беше малко повече по компютърните игри. И така са обичайните деца на тази възраст. И дойде при мен с въпроса, кой е последния бос на джит системата, при което аз тотално блокира смисъл, даже не знах как да му отговоря, обаче ми стана доста смешно и нали се смяхме там с момчето. Да, това беше най-фрапантният въпрос, който съм получавал. Ами, компютъра за един средновековен човек, това е доста относителен въпрос. Смисъл, средновековните хора виждат компютъра един вид като Светия Грал. Той е някаква машина, която е един вид божествен. Смисъл, може да прави абсолютно всичко. За нас програмистите, примерно, машината не я виждаме като нещо такова, защото ние можем да правим каквото искаме с нея. Но за хората, които все още не разбират, че с програмиране, в смисъл компютъра долу изцяло софтуер, който се прави от програмистите, за тях това изглежда като нещо много висше, като някаква извънземна технология. Но всъщност не е така.